И здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Леново Вегения, ще играем някаква си игра. Думата на GTA. Ще играем. Може да съм с много мълкам някой път. Сега ще пишете по коментар, аз ще ви кажа отгоре си. Не, че съм с много мълкам. Айде, благодаря. Днес ще го скажа в кода. Чакай. Hello, 19. Окей, челно. Увеличи ми пречи. Да, челно. Там сме тут. Да, камня. Камня, къде? Ей! Ой, не знам. И пропуснах ги да взимам партия. Спускаш. Ей! Тъп контейнер. Трябваше да целуваме. Ще ме разина. Ха-ха. Скъм пари. Само. Няма малко. Как това беше лош. Това беше най-лоша. Ще не знам. Не трябва да се научим, само не. Чисто следващия. Къде? Самай пари. Ну. Се вижда, да умри. Оп, спорта много е ловка. Оп. Състойчивно. Спорта, кой парк, не знам, някой мафия. Аз не знам по спорта. Вече умитва яка. Чужик наш. Gente se puso de ver un poco deTos quadros są namalowane sobie w Google, mam żab zawyłcie przynieść, on tak сказал, że trzeba nie mam żab nie mam sam przemyśleć, nie znam sobie. Някаква игра. Або какво? Втори епизод ще има тази игра. Втори епизод трябва да ще напише името. О, както начетвам. Тук гледам битъцка да се баркелка, която так вижда игра така. Тук съм, той е детска градина. Ой, чакай да се намалко. Ей! Е! Случи. Чакай преди да съм на дупата. Къде? Скачай. Иди скачай. Ето го присъмали. На люките бях малко. Чакай. Бум. Ай, да съм бърсен така. Съм чудесното. Се чист. Не малко, че умре много. Оп, и сами напътям. Тук ще променя се за време тук са. Никой. Ще гласувам на колата. Колко бъде? 3, 2, 1, пак. Трони. Деца. Извинявам се много, че не съм се могла, но има причина, ще ви кажа. Първо там махнайте. Причината е телефона ми се развалям, откъдето снимам подкоите и ги заробвам. Може да си ги направите нещо.
Легко. Да, да, там ходит вся несколько на работу. Не, работа ли имах на работа важно. Да. Да, я понял. Казах шла и даст мне несколько минут за снимание. Чтобы доказать, что не сам читал трафломса управить сразу, я вчера я так управить. Скорее всего, так. Ти, мафия, вот побег. Мафия, побегала. Ха-ха. Пацаны, забор. О, 4 заряда не ум. Дрым. Так, я газ засижен. Картол махайся. Не дал туда. Не, слушай, пром запой. Ну, такая дынги плотка. Сколько можно запарить. Махай, цыпочка. Махай. Вот, сейчас помахала. Здесь помахала. Ми. Оп. Тимси. Мирай. Тимси. Опа. Колеса сорашиваем утром. Диски. Опа. Няма кола. Сейчас газ кабиком тускло. У меня здесь синий штука. Профессом. Вот, я спортсмен. Ще имам втори епизод, пенто си играл втори епизод, ще вообще им ту. Ей, зобът с чака сега, така би къде бил. Шарсен. Нищо. Какъв бъзнах. Ето има. Не е важно въпуската. Той тя може да изпусна камън, не съм поне по-тренировал. Иди, газ! Не, нямам по-тренировал. Ей, мама. Опа, опа, бум! Видишь, как скачек, видите, как поправить. Капа. Бум. Я, кулички, чакайма. Чакайма, кулички. Ти си моя. Няма никой лишат страна. Кулички, чакай. Ти закупиш меня. Какво купиш, бе? Закупиш ме. Ей, цялата тема. Цялата сума. Ты закупиш ми. Закупиш ми. Бегаш всему это совсем. Всем. Оп, опа! Нет! Эй, глянь. Ты можешь пойти до того? Убья на тему партию. Нет, не уму. Ты можешь парировать, да, ваш Джимси двойник. Джимси двойник, кто имеет двойник? Кто имеет двойник? Да, парень. Ха-ха. Че, номера? Значи имам 44 заряжания на пушката. Да. Ей, против, може да ти взема код. Да ти взема на то. Ай, извини. И не подгласкам. Блять, какой. Не, патроны не тратят. Оп, взял ги.
Imam после kad se vjerovno upari što se razvinuo to se vjerovno još ovako zaposljen pa nije nisam se rastrljao da se umiram probio da umreš i ubićeš i umiraš odvrlo haha znači ti mi trebaš puška opa op а ведь какой искали да се блъскаме си двойник с патронки ей кола къде дърти а ето то сега изтъркането гумите чакай много време да бачам ето велски бъдат красиво да ти лайк коментирайте за мен. Чао.